И здравейте хора, аз съм Шахмат и днес играем Survival Island. И тая игра прилича на Майнкрафт, но не е. И не знам дали да почна поредица просто. Не знам. Ще помисля. Кристиан. Добре, не знам какво е това. И да, като цяло играта ми изкиши. Не знаеш, че ще е смисъл то всяка. Защото на картините изглежда си бая реално така. Ей, сега се връщам. Нали, просто колкото с един телефон. Ми се видя доста реално така, добре, това не е скока. Добре. Разбрахме я, печага. Така. Как да чупим дървото обаче? Как да го чупим? Тук отбираме някакви банани, манани. Някакво взем. Така. Кой е това так? Ох, майко. Как да крафтим? Я вием, чакайте. Тук ли? Някакви монети. Махай се, еба си. Така, ето взехме монети. И сега се връщам. И изключихме интернета. Така, от. И сега почваме. Имаме бурканчета. Тук да налеем и там. Малко бъдат контролите. Това моля го взема. Или ще не. Тук по-дълбоко. Да. Как се крафтва? Как се крафтва? Тук ли? Ей, сега се връщам. И ето ни отново просто звънеш телефон. Тук мисля, че се крафтва, както казах. Обаче съм гладен и аз просто не знам как да си отворя. Така. Нарахме се. И доколкото знам, мисля, че тук идват някакви маймуни. И почва боя. Взехме кокос. Да. Ей ги маймуните, които ви говоря, ама как да ги да ги бия? Аха, добре. Това не са маймуни. Фак. Чао. Това са някакви кочки ли? Ясно ли им инвентара, между другото? Защо е толкова спразен? Не, аз не искам фригот. Тук. Това може да го си вика. Дед. Взех ли си го? Не. Добре. Само не мога да разбера. Взех. Борвинки тук не мога.
крафтвам. Той явно не е орел. Ето го. И вау! Вау! Мога да си направя един огън. Така, направихме си. Добре, тук се махаме. Как да се махаме? Просто натискам так тук, нали? О, печи се. Крафт. Какво да поставя за крафт? Някакво оръжие мога ли? Да, така. Но много ми харесва просто тази игра. Тук искам. Вече искам да си направя. Не го как се прави. Добре. Какви сте работи? Чакайте. Трябва ми лък. What? Пак ли мога? Да, ето тук показва какви айтеми имам. Кирка ми трябва. Тая кирка. Аз за кирка вече нямам. Трябва ми общо като цял материали за къща. Ей така. Какво друго мога? Добре. Така. Да се махнем тук. Сега имаме и лук. Да влезнем пак. What? Нали си крафтахте? Или то се е изложило сами? Както огън. What? Добре. Много проблем. Изжаден съм. What? Трябва да питам. Гладен съм, бе. Така. Това какво е? И крафтме си такова, ако ми го няма да остава се, което е малко бавно. И аз така сега... Това не може да ми е инвентара. Вау, нося. Стреля, сука. Какво правя? Пак съм гладен. Тук има ли борозинки? Не. Да, се изглежда. Вече искам да правя поредица на тази игра. И да, кораб. Ето го е. Къде мога да го поставя? Не мога да го поставя, баш стъпто. Да, трябват ми такива.
Значи ще крафнем. Как да разбера? И тия. Искат дървета, добре. Аз имам брадва. И мога да си чу, нали, да. Около колко. Как да го щупа? Как да това да работи? А то не прави нищо. What? Така, сега да си крафнем нашето... What? Трябва на дъски. Така. Да, значи крафнем 2 дъски. Сега, ако пак... What? Това е нереално. Чакайте, бе, тук не знам просто нещо. Забравям. И това ми трябваше, да. Така. Не поставиш. Да изземем парите. Сега влизаме в инвентара. Не, това не ми е инвентара. Не, това са махни. В инвентара ли ме? Кажете ми, че ме в инвентара. What? Ма то ми е франицата. Така наречено. И това искам да си взема. И да, хора, на това мисля да е всичко за епизода. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, пуснете един коментар и се абонирайте за моят канал. И бай-бай!